За едно по-различно лято ще ви разкажа с много приключения, които са запечатани в фотографската изложба на едни деца, посетили този, как се казва, това фотопреживяване в Камен бряг. Те са участници в тази лятна фотоакадемия, организирана за 5-та година от фотографа Юрий Чарийски. Освен уроци по фотография, участниците в фотоакадемията получават и много други преживявания. Биенале или? Пуснете това видео, ние ще се разправяме. Фотографията не е занаят, тя е изкуство и на това искам да науча децата, казва Юрий Чарийски, фотограф, българин, който живее във Виена и е влюбен в Камен бряг. А любовта към работата с младите хора го потиква да се захване преди 5 години с този експеримент – лятната фотоакадемия. Тази академия всъщност е приключенска фотоакадемия, така съм я нарекал. Защото наистина, освен, че си ги занимавам с фотография, ние правим и различни приключения. Ходим тук по брега, снимаме, плуваме, имаме и достатъчно удоволствия допълнителни. Има палатки и полеви условия, в които живеят цяла седмица младите фотографи, а всички преживявания запечатват на фотоленти. За тези 5 години Чарийски признава, че не е очаквал толкова голям успех на проекта си. Исках да го направя с лек международен характер. Мисля, такъв децата, които идват тук, да могат да говорят с приятелите на моите деца на немски, на английски. И той така наистина става. И тая година също имаме 3 деца от Австрия. Имаме деца от София, 5, имаме от Кърджали деца. Веско, например, макар и с корени от Каварна, пристига чак от Валенсия за фотоакадемията. Да си скараме добре, да се научим всички функции на фотоапаратите, професионалните фотоапарати, да се научим да направим хубави снимки, се учим неща, дето Юрий знае много хубави неща и също това тук аз много малко хора познавам, да се запозная с още хора. Тая година, например, правим репортажи, такива репортажи за отделните баби, които ще ги учат самите деца на някакви госби, които пък техните майки са ги учили. И това е... Аз помислих, в началото си имах някакви такива притеснения лични мои, викам това сега дали ще ми хареса, дали не. А те така се зарадваха, така направо в възторг рипнаха и казаха: супер, супер, това искаме да го правим. Значи те също искат да се учат на това, което... тези традиции, които са тук. Много по-различно е. Не става въпрос за някакво училище, където да ни учат какво е бленда и фокус. Една приключенска екофотоакадемия, изпълнена с куп приключения, много забавни моменти. Ето както сега виждате, учим се да готвим, катерим се, плуваме, гмуркаме се. Просто е много интересно и забавно. Екатерина е за 5-та година във фотоакадемията. Вече е професионален фотограф. Имала е възможност да бъде асистент на Чарийски на фотосеминар във Виена. Не по-малко въодушевени от преживяванията са и останалите участници, които днес имаха за задача да направят репортаж от гостуването при баби от Камен бряг и приготвянето на традиционни госби от този край. Аз много обичам да снимам и реших да дойда и да разбера нещо повече за фотографията. И реших и аз да се запиша. Обаче разбрах, че тук така не е само фотография, е много приключение, което наистина е много уникално и е много хубаво тук и мисля, че и догодина пак ще дойда. Обичам да снимам и дойдох за да науча нещо ново за фотографията. Обичам да снимам пейзажи и се научих да не излизам морето от снимката. Академията е една незабравима част от моето лято и някакси не мога да си представя вече лятото без нея, тъй като за 3-та година с различни хора се срещаме, разбира се, и така. Много е хубаво, едно страхотно преживяване. Ние сме много голямо семейство и решаваме много често. При нас програмите се решават, да речем, от ден за ден. Понеже във фотографията зависим от вятър, от слънце, от време. И вечерно време решаваме какво ще правим на другия ден. Аз, разбира се, имам някаква програма в главата си. Но сме демокрация и заедно сядаме в един кръг и решаваме какво ще правим на другия ден. Свидетелства за приключенията, удоволствието от снимането и умението да се запечатва мигът са фотографиите на младите творци, обиколили галерии в Австрия, Каварна и акостирали тук, на Камен бряг.